Здравейте, приятели! Днес ще ви отведа на едно магично място, скрито в полите на Стара планина. Тук край река Искър, в близост до мезренското село Царевец, се намира една уникална природна и историческа забележителност, а именно местността Говедарника. Местните разказват, че някога тук е имало воденица. Днес обаче природата си е върнала мястото и е обгърнала всичко с буйна растителност. На тези високи отвесни скали се намира единствената в България скална галерия с надписи и рисунки, запазени в продължение на векове. Тук могат да се открият фигури на хора, животни, мистериозни символи и древни надписи. Сред тях изпъква и най-големия графит на Елен, намерен на българска територия. Днес е трудно да се определи точния период, в който са създадени първите изображения, както и тяхното значение. Тази загадъчност прави рисунките не само привлекателни за туристите, но и предизвикателни за изследователите. Дълги години достъпът до тях е бил затруднен, а сведенията оскъдни. Именно за това възниква необходимостта от по-добра организация на маршрута към това историческо богатство, без да се наруши неговата автентичност. През 2023 година по инициатива на кметицата на село Царевец Маргарита Петкова и с усилията на екипа от клуб Еделвайс е изградена екопътека с кът за отдих. Пътеката умишлено не води директно до скалните рисунки, за да се запази тяхната автентичност и да се избегнат повреди. Любопитните туристи обаче могат да се опитат да ги открият сами. До някои от изображенията може да се достигне само чрез катерене, което крие сериозни рискове за неподготвените посетители. В тази връзка искам да ви предупредя за потенциалните опасности, които крие тази местност. Срутвания на скални блокове, особено в края на горещите дни, при дъжд или в студено време. Риск от падане. Някои от скалните ниши са разположени на голяма височина, а достъпът до тях е необезопасен. Опасност от мълнии. Местността Говедарника е изложена на силни гръмотевични бури, така че в бурно време е по-добре да избягвате посещения. Наличие на змии. В района обитават пепелянки, които могат да бъдат опасни, особено през топлите месеци. Когато посетихме това място, в частта, която не е включена в екопътеката, там където се намират самите скални рисунки, само за 10 минути успяхме да видим няколко пепелянки и множество счупени змийски яйца. Ако решите да посетите местността, бъдете подготвени, носете подходяща екипировка и внимавайте за заобикалящата среда. Екопътеката е сравнително кратка, но отлично маркирана с достатъчно табели, знаци и парапети, които улесняват ориентацията. В нейния край е изграден заслон с панорамна гледка към река Искър, идеално място за почивка и наслада на природата. Маршрутът не е труден, но е важно времето да е подходящо за разходка, за да се избегнат рискове от хлъзгави терени или резки климатични промени.